С решение номер 128, взето с протокол номер 11 на 8 октомври 2011 година, Общински съвет е обособил улиците и паркингите, влизащи в състава на синя зона. Това е решение на предишното ръководство на общината. Проведени са обществени обсъждания за тази структура, която в момента я виждате. Преди година съставен е списък за паркоместата, маркировки, всичко това е изяснено и изпълнено още през 2010 година. Относно фирмата изпълнител, полагането на пътна маркировка на синя зона е заложено като текущ ремонт на стойност до 50 000 лева, без ДДС в бюджета на община Видин за 2012 година. Закона за обществените поръчки категорично посочва и дава право на възложителя при сключване на поръчки за строителство до 60 000 лева без ДДС да не се провежда процедура по закона, а разходването на средства да става и да се докаже само с договор или иначе казано директно договаряне. Въпреки дадената ми правна възможност, подчертавам да се извърши пряко договаряне, в качеството ми на кмет на община Видин реших да публикувам публична покана за събиране на оферти от всички заинтересовани стопански субекти, което на практика даде една отворена формула за работа. Смятам, че това е правилният принцип на управление, публичност и прозрачност, свобода и лоялна конкуренция, равнопоставеност и недопускане на дискриминация. В резултат на това в общината са постъпили оферти на различни фирми, в това число фирми от Видин и фирми извън Видин. Те са били разгледани и оценени, в резултат на което е избрано най-доброто предложение и спечелил най-икономично и икономически ефективния кандидат в лицето на фирма Виолукс България ЕООД. Считам действията си за правилни и напълно законосъобразни, тъй като в условията на демократично общество, свободен пазар и предвид на декларираните принципи на управление, които съм заявил при постъпването си като кмет на общината, не бих си позволил да давам преференции на определени фирми или частни лица.